Високите нива на кортизол, известен още като хормонна стреса, могат да имат значително въздействие върху нашето здраве. Излишъкът от кортизол може да допринесе за проблеми като тревожност, депресия, увеличаване на теглото, високо кръвно налягане и потискане на имунната система. За щастие, съществуват естествени средства, които могат да помогнат за намаляване на нивата на кортизол в тялото. Ето някои естествени средства за намаляване на кортизола. Започваме с редовните упражнения. Физическата активност може да помогне за намаляване на нивата на кортизол и подобряване на настроението. Медитация. Медитацията и осъзнатостта са ефективни техники за намаляване на стреса и съответно нивата на кортизол. Дълбоко дишане. Практикуването на дълбоко дишане може да помогне за успокояване на нервната система и намаляване на кортизола. Йога. Редовната практика на йога може да помогне за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Тайчи, тази древна китайска форма на упражнения може да помогне за намаляване на стреса и насърчаване на релаксацията. Масажи. Масажите могат да помогнат за намаляване на стреса и нивата на кортизол в тялото. Зелен чай. Зеленият чай съдържа съединения, които могат да помогнат за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Ашваганда тази адаптогенна билка традиционно се използва за намаляване на стреса и балансиране на нивата на кортизол. Родиола Друга адаптогенна билка, която може да помогне за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Беакопа Тази аюрведична билка може да помогне за подобряване на реакцията на тялото към стреса и намаляване на нивата на кортизол. Елтеанин Аминокиселина, която се среща в зеления чай и е доказано, че намалява стреса и нивата на кортизол. Родиола Розеа. Лечебно растение, което традиционно се използва за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Валериана. Тази билка се използва от векове като естествено средство срещу тревожност и стрес, което може да помогне за намаляване на нивата на кортизол. Пасифлора. Друга билка, която традиционно се използва за успокояване на нервите и намаляване на стреса, което може да помогне за намаляване на нивата на кортизол. Мелиса. Тази билка има релаксиращи свойства, които могат да помогнат за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Липа. Друга билка с релаксиращи свойства, която може да помогне за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Камомил. Тази билка традиционно се използва като естествено средство за насърчаване на релаксацията и намаляване на стреса, което може да помогне за намаляване на нивата на кортизол. Лавандула. Ароматът на лавандулата е доказано, че има релаксиращи ефекти, които могат да помогнат за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Етерично масло от бергамот. Това етерично масло традиционно се използва за облегчаване на стреса и тревожността, което може да помогне за намаляване на нивата на кортизол. Опражнения за прогресивна мускулна релаксация. Тази техника включва напрежение и отпускане на специфични мускулни групи за насърчаване на релаксацията и намаляване на стреса, което може да помогне за намаляване на нивата на кортизол. Слушане на релаксираща музика. Меката и релаксираща музика може да помогне за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Вземане на гореща баня. Потапянето в гореща вода може да помогне за отпускане на мускулите и намаляване на стреса, което може да помогне за намаляване на нивата на кортизол. Избягване на кофеина. Кофеинът може да увеличи нивата на кортизол, затова е важно да се ограничи неговата консумация. Намаляване на консумацията на алкохол. Алкохолът може да увеличи нивата на кортизол, затова е важно да се консумира умерено. Да спиш достатъчно. Липсата на сън може да увеличи нивата на кортизол, затова е важно да се уверите, че спите достатъчно всяка нощ, да установите редовна рутина. Поддържането на последователна ежедневна рутина може да помогне за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Да практикувате благодарност. Фокусирането върху нещата, за които сме благодарни, може да помогне за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Да прекарвате време с приятели и близки. Социалната подкрепа може да помогне за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Смях. Смеенето може да помогне за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Когнитивно-поведенческа терапия. Този вид терапия може да помогне за промяна на негативните модели на мислене, които допринасят за стреса и високите нива на кортизол. Акупунктура. Тази практика може да помогне за намаляване на стреса и балансиране на нивата на кортизол в тялото. Акупресура. Подобно на акупунктурата, акупресурата може да помогне за намаляване на стреса и балансиране на нивата на кортизол. Ароматерапевтичен масаж. Масажите, комбинирани с релаксиращи етерични масла, могат да помогнат за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Избягване на стресиращи ситуации. Идентифицирането и избягването на стресиращи ситуации може да помогне за намаляване на нивата на кортизол в тялото. Установяване на здравословни граници Научаването да казвате «не» и установяването на здравословни граници може да помогне за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Практикуване на релаксиращи хобита. Участието в приятни и релаксиращи дейности може да помогне за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Терапия на речта Разговорите с терапевт могат да помогнат за идентифициране и адресиране на източниците на стрес, които допринасят за високите нива на кортизол. Магнезиеви добавки. Магнезият може да помогне за намаляване на стреса и нивата на кортизол в тялото. Добавки с витаминс, витамин с е антиоксидант, който може да помогне в борбата с оксидативния стрес, свързан с високите нива на кортизол. Омега-3 добавки. Омега- -3 Тримасните киселини могат да имат положителни ефекти върху настроението и да помогнат за намаляване на нивата на кортизол. Здравословно хранене. Консумацията на балансирана диета, богата на плодове, зеленчуци, постни протеини и здравословни мазнини, може да допринесе за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Избягване на преработени храни. Преработените храни, богати на захари, могат да допринесат за повишаване на нивата на кортизол. Затова е важно да се избягва тяхната консумация. Пиене на чай от лайка тази инфузия има успокояващи свойства, които могат да помогнат за намаляване на стреса и нивата на кортизол. Терапия с ярка светлина. Излагането на ярка светлина може да помогне за регулиране на циркадните ритми и намаляване на нивата на кортизол. Търсене на професионална подкрепа. В сериозни случаи е важно да се потърси професионална помощ за справяне с високите нива на кортизол и техните ефекти върху здравето. Важно е да се помни, че преди да се включи който и да е естествен лек за понижаване на кортизола, е съществено да се консултирате с здравен специалист, за да определите коя е най-добрата опция за всеки индивид. Освен това, тези естествени средства не трябва да заместват никакво медицинско лечение, предписано от професионалист. Като резюме, има много естествени опции за намаляване на високите нива на кортизол в тялото. От техники за релаксация до адаптогенни билки, през промени в начина на живот, има много начини, по които можем да се справим с този предизвикателство, за да подобрим общото си здраве.